Пригответе се за големия купон във Франкфурт. Той идва! На 19 март града става част от мегашоуто на Bulgarian Deluxe Night, в което ще вземат участие изпълнителите Джена, Илиян, Фики и диджей Живко Микс с ексклузивната подкрепа на Билионер клуб Франкфурт. Екипа на Bulgarian Deluxe Night обещава това да е най-зрелищното случвало се до момента в Германия българско парти. За първи път на една сцена за българите в Германия ще застанат едни от най-актуалните звезди на поп-фолка – Джена, Илиян, Фики и диджей Живко Микс. Не пропускайте тази незабравима среща с топ изпълнителите на България на 19 март в Унион Хале, в сърцето на Франкфурт. Едно от най-предпочитаните места за големи събития с капацитет над 1600 души. Клубът е с ултрамодерен дизайн, оборудван с уникална за мащабите на Германия озвучителна и осветителна техника. Нека българите в Германия станат част от това грандиозно мероприятие с претенция за парти на годината. Предварително закупени билети 25 евро. В деня на събитието 30 евро. 19 март, 22 часа, Франкфурт, Унион Хале, Bulgarian Deluxe Night.